студентите на библиотеката. И Марк, бидейки разведен мъж, няма какво да правим. Каза, защо не? Отидохме, направихме снимките и ако искате ще го видите, направихме 5 минути филмче. И мен след това мозъка продължи да ми штраха, защото тако се случи и какво от това? Ще каже, хубав, солиден педагог като Пламен Петров, ще каже и какво от това? Къде му дидактиката на ТУИ? И аз продължих да мисля. Не знам, искате ли да го видите? И аз мисля, че намерих следното разрешение, а сега искам да ви кажа, не си пестете критиките. Искам да ми кажете колко се може по-честно, какво мога да направя по-добро. Аз това също ще го сложа в блога, ако искате, за да не го търсите. Значи същия линк. И аз съм го направил на две части. Първата част е точно тая ориентация, виртуалната ориентация на библиотеката. Втората част е геймификацията на библиотекарската инструкция. За нея сигурно няма да има време, може да я погледнете, то не е толкова сложно да се разбере, защото също е много процес, който всички знаят. Но тая част, аз помислих, ще я направя така. Значи, всичко сложихме в SurveyMonkey. SurveyMonkey, ако ви е непознато, е като Qualtrics. Qualtrics сега е голямата мода. И е да събират мнения. Сега, знаете ли SurveyMonkey? Нарочно съм го сложил в SurveyMonkey, защото след като изгледат 5 минути видеото, което ги ориентира къде е библиотеката, след това те могат сами... Вчера се появи, имам свидетел. Вчера се появи, днеска не се появява образа. Не знам защо, не с Google Chrome, не е както работи. Или още се товари, ще се появи, ще дойде, да. След това студентите сами могат да кликнат на свой, вместо да бъдат водени да гледат, сами могат да разглеждат повторението. И след това ми вземат survey, ми вземат къде са... Аз се опитвам да оценя дали са научили нещо. Защото ако аз нямам оценка, да, ако не... Всичкото ми отива на празно. Аз мога да твърдя колкото си искам, че технологиите помагат, че обучават, но ако аз не мога да го докажа, нали? Трябва. И това е цялата структура. Така че филма, ако искате да го погледнете... О, преди да го пусна. Той филм не можем да го гледаме с тези очила. Виждате, че тук и няма малката иконка. Аз на някой показах малката иконка, която в YouTube ви казва, че може да го гледате с очила. Защото е имбедван в браузъра. Трябва да се гледа през YouTube. И това са такива малки... те няма такава поговорка, но аз постоянно я казвам. Малките камъни обръщат каруцата. На Марк постоянно го повтарям. Това са неща, които за учителите са изключително дразнещи. Учителите искат прости неща. Нали така? Правилно ли? Искат прости неща, искат да работят. Готови. Да. Да. И Марк казва търпение. Още 5 години всичко ще е наред. А до 5 години тази технология може да умре. Вчера имахме, между другото, същия проблем в Димитър Матевски в училището и предполагаме, че понеже сме в друга зона, но сървъра много бавно го дърпеше. Затова ще го оставя да се товари и ще се опитам да натоваря другия. Или пък, другата възможност е, че фаерволове, защитата по някакъв начин, нещо разбиране правилно, не знам. Компютърджията, той може да кажа. Той излезе, ако скаш там. Не. Не бе другия вариант, който да влезеш от там, да оттам директно. Да, Wi-Fi може да е слаб, обаче... Има два вида Wi-Fi. Обаче Apple няма вече за LAN, така че... Може да го отворим тук. Ами вижте какво. Както ви казах, ще сложа линка. Разбирам, че искате наистина да го видите. Филмчето, между другото, Марк, аз не го знаех, че е толкова весел човек. Филмчето стана хубаво, защото той постоянно пуща шигички. И от тук нататък, направихте ние почнахме да оценяваме студентите. Аз го давам на студенти, мъчеста го давам на студенти в начален стадий, но понеже е трудно студентите да ги хвалим с тези неща, имаме дори докторанти и статистически се мъчим да разберем дали наистина се заслужава. Все още е концепция. Трябва да се приеме по-нашироко. Аз представям по конференция, с надеждата, че някой също ще почне да ги прави тези неща. Но както навсякъде, новите идеи трудно се приемат.
Така, това е виртуална реалност. Сега, Марк, това, което в момента работи, и аз твърде съм решил пак да го предложа тая неделя, това лято, е augmented reality, разширената реалност. Какво е разширената реалност? Разширената реалност, в момента най-добрият продукт е Microsoft HoloLens. Ако искате си го пуснете на Google, Microsoft HoloLens. Google Glass. Microsoft HoloLens на практика открадна всичко от Google Glass и го направи още по-добро. И ако отидете на YouTube, и пишете всъщност Google, той ще ви изкара YouTube или на някаква друга платформа. И ако напишете Microsoft HoloLens Demonstration, най-вероятно е да ви изкара на върха на резултатите 2013 година Microsoft като представи HoloLens. Той е много голям. Аз като гледах, на мен много ми хареса, беше девойка на голяма сцена, която е с Microsoft HoloLens, на голям екран се показва какво се вижда през нейния поглед. И тя на практика гледаше човешкото тяло, тя виждаше цялата сцена, затова е разширена реалност, затова е augmented reality, понеже всичко се вижда реално, но се виждат и нереалните неща, виждат се и виртуалните неща. Тя виждаше човешкото тяло. И както в този филм с Майкъл Дъглас, помните ли си Деми Мур, 1999 година филма? Като махнеше с ръка и кожата се сваляше. Като махнеше с ръка, нервната система се сваляше. Като махнеше с ръка, костната система се сваляше. Google Glass, ако отидете на Google Glass и погледнете на Google Glass демонстрациите, още 2013-2014 година, те имаха подобно нещо. Механик, който работи по колата, двете ръце са му заети, понеже той не може да помни карбуратора, няма вече, но частите на двигателя. Той на практика може да изкара, вместо да ходи в книгата да гледа, той може да изкара схемата и да я вижда, докато гледа схемата, гледа точно както на пилотите на военните самолети. Идеята не е нова, просто става по-миниатюризирана, става по-достъпна. На военните самолети струваха хиляди. Сега става достъпно за всички нас. И затова е хубаво да се знае. Как може ли да го използваме в училище? Може. Как може да го използваме в училище? Трябва просто да мислим. Сега, Владимир спомена нещо, дето по-късно може да го обсъждаме, ама хубаво да си го държим постоянно в акъла. Да го използваме, да се създаваме сами учебни материали, като си има предвид, че тя току-що го казвам. Учителите предпочитат всичко да им е направено, за да не го правите. И има учебни материали в момента, точно както Netflix и Hulu наливат милиони долари да правят нови филми. В момента има страшно много материали за Google Cardboard на YouTube за учители. Кажете ми, ако ви интересува, единственият недостатък, голям недостатък е, че са на английски. Но вие знаете, че на YouTube може да се вкарате... Българския текст може да се вкарате. Още един начин да го подобрим. Да? Където има воля, има и решение.